Няма житейски път, който да е винаги само нагоре. Затова аз мисля, че най-ценният опит човек придобива от своите неуспехи. Успехите ни дават желание да продължаваме нагоре, докато неуспехите ни учат. Човек се учи, когато навлезе в детайлите на даден бизнес, когато започне от най-ниското ниво. Но всъщност това е нещото, което ни движи напред. Аз смятам, че това е в човешката природа да се стремим да преодоляваме трудностите и да решаваме проблеми. Именно така вървим напред и така се развива всичко около нас. Общуването с хората, с които работиш, е изключително важно. Вярвам, че чисто човешкото общуване е в основата на добрите успехи на една компания. Благодарна съм на баща ми. Неговият опит наистина беше много ценен за мен. Винаги съм разчитала и разчитам на неговите съвети. Благодаря ти, тате. Опитът остава.